Добро утро! Епизод номер 666 на сутрешното предаване за менеджери. Аз съм Пламен Петров, а темата за тази сутрин е: защо се появяват повтарящи се проблеми в екипите? Ще анализираме в този епизод защо се появяват едни и същи повтарящи се проблеми в екипите. Малко парадоксално, но основната причина за съществуването на повтарящите се проблеми в екипите е тяхното непосредствено и бързо разрешаване. И още по-точно, когато те се решат много бързо, по този начин реално не се решат проблемите, които създават проблемите. Сега ще разберете какво имам предвид. Например, когато има повече болни, да, конкретен пример, който е много тривиален, почти за, особено за големите компании, и особено където има производство и тежки условия на труд. Например, когато има повече болнични, а също и за концентрите, това е много характерно, когато има повече болни от очакваното, какво се случва? В един момент има много хора излезат болни, менеджерите спират отпуските, дори да са го одобрели, или дори в някои случаи хора, които са в отпуска, ги викат, за да могат да си посрещнат ангажиментите към клиентите. И какво се случва? Има много болни и отпуските се спира. Така, решава се проблема с недостига на хората към момента, но дори не е зададен въпроса за това кой проблем всъщност създава проблема с многото болнични. Не се спира да се направи анализ. И така до следващия път, когато отново се появява лавина от болнични, те периодично се появяват и тогава отново се спират отпуските и така се реагира. Тоест, когато имаме много болни, вместо да се направи някаква по-генерална промяна, менеджерите просто спират отпуските и така се решават на момента проблема. Ако вниманието на менеджерите се насочи не само към решаване на настоящия проблем, но и към решаване на проблема, който причинява проблема, тогава нещата ще изглеждат по различен начин. Хроничните проблеми ще станат еднократни. Ще се прекарва повече време в анализ и адекватно планиране и по-малко време в гасене на пожари и обвинения към другите и обстоятелствата. Тогава се появява съвсем естествено следния въпрос. Какво спира менеджерите да решават хроничните проблеми, които предизвикват ежедневните проблеми? Пак ще го повторя. Какво спира менеджерите да разрешават хроничните проблеми, които предизвикват ежедневните проблеми? Тоест, какво ги спира да се спрат малко и да направят хубав анализ? Тази пауза е да си отговорите първо вие. Какво лично вас ви спира това, което един същ проблем се появява, какво ви спира генерално да го разрешите заедно с екипа си, а все го решавате до следващия път, малко на парче. Сега, колкото е по-голямо разстоянието между причина и резултат, толкова ще е по-трудно на менеджерите да направят точен анализ с това кой проблем всъщност причинява проблема. Тук с пълна сила води до объркване предубеждението за това, че което се е случило най-скоро във времето е основният причинител на проблема. Това често абсолютно не е вярно. Ако използваме горния пример с болничните, може да се окаже, че увеличените болнични идват от хора, на които наскоро им е било отказано отпуск. Но това не означава автомат, т.е. тук може да се направи анализ, че на тези хора, които им е отказано отпуска, едва ли не излизат болнични. Но това не означава автоматично, че хората са си взели фалшиви болнични след отказаната отпуск. Може наистина да са се разболели, но е вероятно болничните да са се появили по много други причини. Заради работно натоварване, заради влошаване условията на труд, по-различни неща, като екипни конфликти. Нали, хората в един момент не могат да се разберат с определени колеги, изпитват стрес, конфликти и просто се взимат болничен, защото не могат да работят с определени хора. И за финал, проблемът не е в появата на ежедневните проблеми, а в нерешаването на хроничните проблеми, които предизвикат ежедневните проблеми. Забелязвате, 1000 пъти казах проблеми,
нали, някои хора предпочитат да го заместват с предизвикателство или ово за развитие. Не, проблема си е проблем. Аз много харесвам тази дума, защото тя като една червена лампа казва, показва на кога трябва да се обърне внимание. И проблемът не са самите проблеми, които неизбежно ще се появяват в работата, а това, че не се вижда кой проблем поражда проблема. Това беше за днес епизод 666. За финал ще ви поканя да идентифицирате един проблем, който е хроничен в последната, да речем, една година в екипа. И вместо да го решавате самостоятелно, да си съберете хората в екипа и да кажете. Това се появява за пореден енти път. Кой е истинският проблем тук? И да видите какво ще стане. Това беше за днес епизод 666 на 29 януари. Може би вече е късно, но все пак да го кажа. Ще имаме отворено обучение за менеджери, така че може да проверите дали може да се включите. Хубав ден ви пожелавам и до скоро!